В изследването беше приложен емпирически метод, който е предпочитан от французите при тяхната работа в терен, тъй като чрез метода обратното наблюдение се стига целенасочено непосредствено наблюдение на изследваните явления, бяха проведени разговори и се водиха записки на цялостния процес по разгръщане на родовата терапия, също както и при семейната констелация, но също съвременно явление, което сега няма да засягам. По този начин беше постигнато максимално взаимодействие с социалните явления и идентификацията с тях беше възможно най-близо. Методът на включеното наблюдение позволява едно съобхватно разбиране на микросвета на изследваните хора, на поставените от тях житейски въпроси за разрешаване, които за един страничен или външен наблюдател щяха да останат частично или изцяло скрити. В българската традиционна култура, всичкото време на съществуване на традиционната култура за етнографите, етнолозите, фолклористите е края на 19 началото на 20 век, се вярва, че всяка къща се обитава от духовен стопанин или наместник. Покровител на мястото, обикновено това е някой праводител или основател на рода. За да просперира семейството, да се намази имането му, да е многодетно, на който дух трябва да се засвидетелства уважение. Почитта се изразява с поднасяне на дарове, а благодарният за поддържането жива паметта за него, стопанин обикновено поддържа реда, благоденствието, живота, здравето и благополучието на обитателите на къщата. Един от най-видните български футуристи, академик Михаил Арнолдов, подробно описва какво се изразява този почет към семейния дух покровител. Този стопанин не иска нищо друго, освен добър помен, и всеки стои добра храна. Огладне ли, той дава да се разбере това чрез потропване нощте или чрез пошепване на съне някому от домашните. И ако му се откаже храна, той се сърди, става дори зъл и се отмъщава чрез болести по хората, мор по добитъка, градушка по лозята и нивите и най-после със смърт на някого в къща. Когато се празнува Стефанова гозба, къщата се помита и почиства. Всички се обличат с най-хубава храняна и написват с цветя, зиме с здраве. Но нищото се измита пепелта и изради една малка дупка, която се сипа после кръвта на запланата за случая черна кокошка. Ако за жертва у нас се избира черна кокошка или червен, това оказва на идеята за хронически и земни видове, за които се предпочита черна боя. Бялата боя е за жертви на небесни видове. Основоположникът на българската етнография, създател и пръв ръководител на етнографския музей Димитър Маринов, съобщава как кръвното родство и съзнанието за единство се свързвали с племената и обръща вниманието на изследователите върху изчезването на това съзнание в единство и кръвно родство. В главата, посветена на племената и властите и за другите и семействата, големият народовец разделя родството на няколко поднаправления, които всеки член на рода има своето определено място, познаваемо и разпознаваемо за всички останали, които му дават нужното за рангово уважение, се обръщат към него с специфично наслание. За по-старите ярки и отличили се приживи членове на рода се разказват истории и споделят се случаи. Докато са тези, които някога са извършвали недостойни постъпки, родът обикновено запазва мълчание. За тях не се знае нищо или не биват споменавани. Създава се впечатлението, че мястото на рода е незаето, че е празно. Родовата терапия като съвременен образ се включва на него нишката на свързване с ците, за да помогне разрешаването на съплетени лични ценности в животите на потомците. Пример са родова терапия и метод семейни констелации, който няма да се както ви споменах, тъй като темата на изследването е друга. Франческа Мейсън Борик, международен констелатор, съветник и редактор на списание за академична и терапевтична работа с методи семейни констелации. Тя е лектор на множество конференции в цял свят. По темата на заплеменото съзнание водеща е на обучение и семинари в Щатите, Европа, Южна Америка, Азия и Южна Африка. Тя пише подробно в своята книга "Семейни констелации и други приключения" едно трансформационно пътуване, че в семейните констелации съществува едно специфично поле на знанието, което по време на констелационния процес осигурява пълна и коректна информация за съдбите и травмите, за бариерите, ограничаващи потока на любовта в семейната система. Освен семейните констелации в България, от няколко години все по-голяма популярност набират
така наречените родови терапии или родови консултации и медитации. Те са водени от така наречения родонат, инженерия Ида Марковска. Тя е основателя на школа за родова терапия за другата на родонавтите. Виждате, че не само в България, но и по света вече са доста популярни тези родови терапевти. Едно от етимологичните значения на понятието род е голямо поколение, лица, близко кръвнородство или близкотовство, семейство, фамилия. Също може да означава и група роднински семейства с общо стопанство, които образуват основната обществена единица. Добре известно е, че дървото играе значителна роля във всички северни и средноазиатски митологии. И самото световно дърво се приема, че стои в центъра на света, свързващо небето с земята и ада. Дървото на един род, респективно, се разширява в вертикална посока, като в най-горната му точка в короната обикновено са позиционирани най-младите членове на рода, неговите последни изтънки. В средата, в центъра, мястото на човека, който изготвя това високо дърво. В корените може да бъдат открити прародителите, старейшините на родовете. Аида Марковска разработи и прилага родова терапия чрез български обредни традиции, идващи от традиционните общества, с цел постигане на високи резултати, подобряването на личната съдба и свързването с енергията на предците. Освен като лична терапия, нейните медитации и практики се използват в бизнес колективи за укрепване на професионалните връзки и разрешаване на трудни казуси и общността. Последните не са пряк ефект на настоящото изследване, но биха могли да се използват. Надявам се бъдещето. За себе си инженер Марковска твърди следното: като родов и политичен терапевт, мотивационен оратор и учител, търси насочен духовните практики в себе си и своите приятели. Практикувам и преподавам холистични методи за развитие на личността и за мен това е основно житейско послание. Вярвам в баланс и възможностите за единение, родени на всеки човек. С промяна на родова съдба, трансгенерационна терапия и изчиствам народни програми се занимавам от 2012 година. Провела съм няколко десетки семинари работа с предците. През тези години участниците в семинарите откриха силната си връзка с своя род, намериха сили да преминат през поредици от житейски изпитания, решиха здравословни проблеми, уредиха имотни въпроси, започнаха нов живот с нови партньори, родиха се деца, благодарение на усилената работа на родителите им, семинарните дни и след. Насочвам се към тази съвременна водеща поради усилената работа с родовата енергия, т.е. в контекста на изследване. С интерес представляват най-вече организираните от нея обредни практики за измолване на дете и медитациите с цел получаване на родова благословия с дете. Ордонатът като родов терапевт следва факти по данни на потърсилия неговата помощ за минимум 4 поколения назад, за да направи своите изводи. След края на консултацията, в зависимост от сложността на проблема, ордонатът налага обредни практики с цел терапевтично въздействие на принципа на наричане. Тила могат да бъдат замесване на хляб, конкретна молитва или наричане, издирване и посещаване на гробовете на починали близки, които са имали тежък живот, оставяли се светъл спомен като силни личности, чието да се гордее, или пък не са били достатъчно почитани и уважавани при живе и след смъртта си от живите наследници. Физическите действия в терапията протичат под ръководство на Аида Марковска или нейн ученик, като достигането до проблема може да се случи в рамките още на първия сеанс, който е с продължителност от 60 до 90 минути, в зависимост от сложността на проблема. Или в серия от няколко такива до намирането на изход чрез най-подходящата практика. Действия се извършват единствено от поставилия целта, който иска да преуспее в нещо, както и казва самата Марковска, трябва да се промени съдбата. Основна тяхна претенция е въздействие върху физическия свят и върху човешката орис. Търсещият на местата и помощта на играещото ролята на вещо лице, в случая родоната, получава предварително по електронен път на съд под формата на въпросник, на които трябва да отговори, доколкото му е известно от родовата история. Най-често обаче информацията, която участниците и потърсилите помощта на родоната постигат, е само до 4-то коляно, т.е. най-много до техните родители. И то не е винаги от двата рода, само от един род. Когато се стигна до отговор на поставените въпроси, се определя конкретна дата и се запазва част за физическа среща или среща онлайн.
От отговорите на потърсилия помощта по време на прекия контакт, на живо или онлайн с родонавка, ще зависи чертежът на родовата схема, какъв траен облик ще получи дървото на рода, защото понякога, когато имаме бездетност и някакви предците назад във времето, родословното дърво се прекъсва и не се разклонява. За служебане на градините, за извеждане на родословното дърво до първоначалното поляно помага образно жените и неговата магична натовареност. Като акцентът е върху ролята на жената, като преимуществена, като господстваща. Тя е ключова за успешното прилагане на конкретна практика и за правилното изпълнение. На почта с добро име и с добър социален статут веща жена, входират очакванията на потърсилия помощта и знанията. Родонавките са предимно жени, които се развиват и са избрали алтернативен или духовен път за саморечение и позицията има на посредници на живителните градивни сили. Често съхранените знания са експлоатирани и преекспонирани и биват принизени на нивото на профанното. Може да се изтъкне, че средствата за реализация на образните действия са символика, наричане, физическо манипулиране с образни предмети. Значението, което се влага в образните действия, се изживява по различен начин от извършител. Тези образни действия, освен че могат да бъдат, както вече споменах, посещение на бъдат на починали близки, замесен на образен хляб, поставяне на дарове, може, когато ситуацията е била прекалено заплетена и потърсилия помощта на родонавка има с цел да осигури с потомство или разрешаване на много сложни европейски проблеми, и се прилага така наречена терапевтична практика, в която героите са негови действително съществували предци, които обаче не са могли да разрешат проблемите личните, които са имали. И по този начин той помага не само на себе си, предполага, че помага не само на себе си, на своя живот, но и на тези преди него. Твърдо се вярва, че конкретните образни действия, ако бъдат изпълнени в дадената страна, следователно ще донесат желаната развръзка и житейската цел ще бъде достигната. Често се прилагат повече от някакви действия, включително и молитва към предците. Даден е пример на Франческа Мейсон Бори, за което споменах малко по-рано, констелатор, фасилитатор, водещ. Тази молитва е от моя личен архив. Тя се прилага заедно с други действия, които също имат за цел не само успокояване на така наречената енергия родова, но и психическа стабилност на човека, който е потърсил помощта на родонавка. И облегчаване на усещането му за безнадежност на ситуацията, която е попаднала в живота. Посочената практика се обръща вниманието върху реставрирането или допълването на обредността днес. Такава се елементи от различни системи или култури, но се запазва като прерогатив на жената, като пазителка на семейното огнище, като създаваща и съхраняваща живота и паметта на рода. Поставената условия на постоянни социокултурни промени, тя се чувства отговорна за съхраняването на родовата и на колективната памет. Парадоксално е точно обратното и закономерно, но един технологичен етап. Определена група жени обръщат своя поглед към традициите, търсят ги, да ги запазят или ги предадат на следващото поколение. Възстановяването на някакъв нарушен ред е стимулът на жените да се подлагат на експериментални практики в съвременното свят. За определени жени образът свързва с питието и ги прави част от него. Благодаря за вниманието.